Се съвещава. И ако не може да вземе решение, повтаряме още веднъж. Ами не, няма как сега. Това е важно. И сега питате ме за CD. Аз съм донесъл от България, може би за всички няма да стигна, но отвънка има на входа. С голяма любов съм ги донесъл, с надежда да пеете българските песни, защото това е силата, която ще ви идва от България и от нашите предци. Спокойно! Журито казва, че не може да вземе. Всички сте много добри и трябва да повторим танца. Това е. Следващата ръченица се казва Хей, девойче русокосо. Спас, дали я намеря? Намира ли я? Хей, девойче русокосо, папка 2. Готови ли сме? Айде! Раз, два, три! А сега! Moja czarny omagiosa, czudoli stuli smenta, supijane, i strosneta vada noć ide. Czudoli stuli smenta, supijane, i strosneta vada noć ide. Hej! Moje štegate šmila, samo moje razberi. Običa večela i žnesi moje zapomni. Moje štegate šmila, samo moje razberi. I da ispeš da izbjagaš, te te stigne zapomni. A сега! Како роза си красива и как нея си подлива. Чудо ли стори смета, аз опияне, искам с теб да бъда нощ и ден. Чудо ли стори смета, аз опияне, искам с теб да бъда нощ и ден. Моя ще бъдеш мила, само моя разбери. Те обича, те желаеш, не си моя запомни. Моя ще бъдеш мила, само моя разбери. И да искаш да избягаш, не те стига запомни. Късно е от мен да бягаш, ще те стигна аз веднага. Чудо ли стори смета, аз опияне, искам с теб да бъда нощ и ден. Чудо ли стори смета, аз опияне, искам с теб да бъда нощ и ден. А сега! Моя ще бъдеш мила, само моя разбери. Те обичам, те желаеш, не си моя запомни. Моя ще бъдеш мила, само моя разбери. И да искаш да избягаш, ще ти стигна запомни. Хайде!
Моя ще бъдеш мила, само моя разбери. И да искаш да избягаш, ще те стигне запомни. Моя ще бъдеш мила, само моя разбери. Те обича, те желая, ще си моя запомни. Моя ще бъдеш мила, само моя разбери. И да искаш да избягаш, ще те стигне запомни. Браво! Сега, моля ви се, застанете си по местата, не дейте да сядате, защото трябва да вземем последното решение, а именно трето, второ и първо място. Предварително искам да ви кажа, вие сте сериозни хора, да не се обиждате сега кой не е първи и кой е втори. Тук въпросът е да сме заедно и аз ви благодаря, че сме заедно. Имаме трето място, давам микрофона на журито. Не е лесна работата, да знаете. Аз за това не се хващам да съм жури. Не е лесна работа. На трето място решихме, че би трябвало да го заемат двойката с бяла машината и момиченцето там в розово. На трето място. Моля вашите аплодисменти за най-добрите, а всъщност всички бяха най-добри. Аплодисменти и за журито, за обективното решение, което направиха. Пак ви казвам, това не е лесно. Аплодисменти.